Не, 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 а така, мушни думат, а както си беше бивач. А, така сега. Давай. Айде, майстере. Давай сега. Е, браво. Давай за още две гуми, правила. Голям перон. Да, баш перона къде е? Волк не е перон. Волк, ето ти, знаете, ето, взимам на тая кола. Ето, Ники, ето Волк. Оп, къде? А, ти къде е един, добре. Давай. Слагай. Къде отиде гумата? Давай, бабочка, къде са ти инструментите? Ето го инструментите. Айде, майстер. Взимай бор машината. А, така. Давай, бабочка. О, леко. То се внимава. Първо го вкарваш. Ще удариш пръста. Катеде. А, така. Браво. Айде сега. Другата гума и пирона. Ето ти пиронче. Болче. Айде. Първо гумата. Да. И после какво правиш? Обяснявай какво правиш. След това слагаш болта. Тук, чакай сега, болта къде е? И тия малки ръчички, бе. Ей, давай.